Кирито разбра, че ще играем Black Jack на дебело и че ще има жени и веднага вика екран. Мръсник! Чакай малко да поиграем тук. Малко да поиграем. You look beautiful. You're beautiful. Та е гадна. Даже не се усмихна. Даже не се усмихна на това, че казах, че е хубава. Нема боски бе, викинг. Само така ги е бе. Стиснава ги, они ги стискат жените всичките. Аз. No more bets, гей, да ми върнеш парите, защото ще видиш какво стане иначе. Тая матици точно като моите горе-долу. Мога да се една идея по-големи. Ниска карта за тебе, писа. Тия дами ми миничка. Абе, нема цици бе, викингс. Тя погледне по-отгоре. Тя по-отгоре да погледне. Абе, може да има някакви, има като моите, малко по-големи от моите. Да я питам ли, тук спорим в нашия стрим, дали имаш цици или нямаш, как... Ама ще кажа, че a little bit inappropriate question, не? Без десетка. Ай. Inappropriate, ще я питаме са. Вики, що ме караш да говоря глупости та? Нема да питам, не. Да, пие към остето. Абе, ти утли си та, нема никакви цици, бе, викинг. Що не ми даде карти? Просто ми даде по-настрани. Внимавай да не си дадеш десетка, внимавай. Бие към D+. Нема ти става никакви викинг. Слушай, Боба Армани. Беше време на 20 минути. Внимай сега да не направиш някаква глупост. Внимай да не направиш някаква глупост. Пак асо да е, защото ще супа нещо. Без петица. Без петица. Ще ти такова, номерата ще ти такова. Та няма никакви ти викинг. Та страда от няматици направо, брат. Абе, няма цици, бе, викинг, просто бе, брат, утли си просто дикотето и е такова. Black Jack! Ще ти еба номерата, ще ти еба селските, връщай ми парите. Къде ми ги взе? Ти са. Ама викинга ме преди, кое тая, вземи си стръм. 500 евра, да съм напред 500 евра и стръм. Бецар опен! Стига бе, всека игра десетка бе, брат, стига бе. Стига бе. Гледай там да нема десетка или туз. Само гледай там да нема десетка или туз. Без 4 или 5. Без 4 или 5. Без 4 или 5. Don't want to be rude or disrespectful. But we have. I do have a question. What bra size do you wear? Стана беса, брат, направо. Сега ще ме бане! Бана ме! Сега ще ме бане, цъка копче, аз си виждал как цъка копчето, тук виж. Яду сас. Гей, как се радва сега, че ви взима парите? Банаме да не пише гаранция. Добре бе, за какво толкова питах лошо? Саше, ти... Ето. Банаме горе, виж. Добре бе, защо бе, брат? Добре, какво лошо я питах? Бати, мървата е, бати. Сега ще взема парите, понеже много знае. Бълков мръсен. Защо ме бан? Викинг, само ми правиш проблеми, нещастник. Само ми правиш проблеми. Косвени проблеми ми правиш. Повече тук искам да направя, защото почвам да става песен. Повече! Ай. Бокук мръсен. Па е хората да заради мене и парите. Не, това не мога да става така, брат. Почва да ме дрази тази мъж. Тази за коя се мисли, бе, брат. Стана беста направо. У нас е служила декоте до тука. И после ми се сърди на мен, че я питам такива въпроси. What the fuck, смисъл. Това е несериозно, брат. Ти ако искаш да си сложиш декоте до пъпа и после как да не те питам такива работи. Бей.
Верно ти да парите и ще да сложи цици. Да си сложи, че и трябват. Ама и лице и се паднало лошо. Маменцето и аз. Аз бех толкова възпитан. Казах и, че не искам да съм disrespectful. И такива работи. И накрая ми цъка копчето, там ми цъка. На мишката. 7 или 8 ми дай. Бълкук мръсен. Бълкук мръсен. Нема, завам последни 250. И ще сложа на сайт бетовете повече да мога да избием. И ако ми я вземе и тази се махам. Ма то по какво че остане? Нищо не остане. Е така да има задавал. Тя се наиграва, се видях и сега играе с злоба. Бережливите цици навътре. Бережливите цици навътре. Те без да играят с злоба взимат парите на хората. За дабл имам ли пари? Имам. 10, моля се, 10. 10, аз от 10. Аз от 10. Добре. Без да правиш глупости са. Наистина без да правиш глупости. Се да немаш цици, бе! Се да немаш цици, бе! Се да немаш цици, бе, букук мръсен. Се да немаш цици. Такава ще си ходиш без циците, цел живота е за това, защото правиш мизери. Букук мръсен. Глей, какво ми направи, бе? 16 и 21 ми направи букука, бе. Твоята кожа аз. Твоята кожа аз. Се да немаш цици. Десетка. Майка ти мръсна. Курослук. Не е звел. Ще ме караш да правя глупости, е. Защото не мога да става нещата така. Ле, така какво ми направи. Това е, защото питах дали има цици. Защото питах дали има цици, такива са, виж. И сега се радва. Майка ти бълкук. Раздавай карта! Карта да не идва с парите, че ми ги покажеш. Блекджек, Стана ли ти гадно, че взех Блекджек, Стана ли ти тъпо, че Блекджек? Айде са, Оуин, Боб Армани. Защото питах, коя чашка носи, даже не съм питал дали си големи циците, питах коя чашка носи. Ей, тук е много тежка ситуация. Без десетка или деветка. Как деветка ще ме биеш, бе? Мама ти букук лъжлив. Пожелавам ви лека и спокойна вечер. Мале, как ме наши тая кучка. Ти си луд. Само защото питах да ти се заради това ме наши. Твоята кожичка мръсна букук. Това не е края, да знаеш. Това не е края. Ле. Пичове, пожелавам ви лека и спокойна вечер. Бъдете живи и здрави и ще се видим. Утре няма се видим, ще се видим в неделя 2 пъти. Чао, лека вечер на всички. Без цицестата, виж как ме наказа.